мини кабрио винаги е привлечал внимание, защото това е единственият кабриолет в луксозния мини сегмент. През 2010-та мини пусна на пазара версия Sidewalk. В буквален превод това означава тротуар. 10 години по-късно имам на разположение новата едноименна версия. Тестовият Mini Cooper S е оцветен в специален син цвят, наречен Deep Laguna. Има естествено две черни ленти върху предния капак с форма на триъгълници. Същите апликации ги има в страните на двата предни калника и вътре по таблото. Мекият гаваен покрив, който в нашия случай е черен с сиви елементи, може да се сгъва или разгъва при скорост на движение до 30 км в час за 18 секунди напълно автоматично. Като, разбира се, има възможност тогава, когато го сгъваме назад, да се скане само до половината, за да стане нещо като люк, т.е. да открие пространство само върху предните седалки. Ако погледнем автомобила отпред, няма как да го сбъркаме с автомобил от друга марка. Светодиодни основни светлини с градени елипсоидни светодиодни светлини за движение през деня. В долната част също светодиодни фарове за мъгла. Типично за Cooper S имаме отвор, през който трябва да се подава допълнително количество въздух. При поглед отстрани няма как да сбъркаме компоновката Mini CM Mini. Джантите. Rolet Spok. Между техните спици много добре се виждат вентилираните спирачни дискове. При поглед отзад, типичната за автомобилите мини опция. Капак на багажника, който се отваря надолу. Върху него може да бъде поставен товар с тегло 80 кг, защото самият багажник е доста по-навътре и това помага, когато багажът е по-тежък. Задна броня с градени два накрайника на изпускателната система и интересни светодиодни стоп светлини с елементи от британското знаме. Все пак нека не забравяме, че Mini може да бъде собственост на BMW, но то се произвежда в Великобритания. Точните габаритни размери на Mini Cooper S Cabrio Sidewalk са следните. Дължина 3850 мм, широчина 1727 мм, височина 1410 мм и между оси е 2495 мм. Диаметърът на завой е 10,8 м, а клиренсът 115 мм. Резервуара побира 44 литра. Обемът на багажника е 160 литра при сгънат и 215 литра при разгънат покрив. Собствената маса на автомобила е 1295 кг, гумите с размери 205 на 45 на 17. Окачването е независимо от пред и отзад. Кормилото управление е с електромеханичен сервоусилвател. Спирачната система е с дискови спирачки, вентилирани отпред и плътни отзад.
отваряйки вратата, върху праговете надписа Sidewalk. Както казах в началото, по таблото има апликации с същите триъгълничета, седалките. Тапециране с сива кожа, ушите с сиви и жълти видими шелове с тъмносини апликации. Настройките са механични. Сядайки в мини, попадам в позната атмосфера от другите модели на марката. Същия дебел мултифункционален волан с удобни бутони за управляване на аудиосистемата и на спид лимитера и на круиз контрола. Зад него познатите от другите модели на марката кръгли аналогови уреди. Тук по средата големия, както един колега се беше пошегувал, водомер, в който има вграден 8,8-инчов цветен сензорен дисплей за мултимедията и навигацията. Климатикът е двузонален, с режим за работа и при отворен покрив. Редица от копчета, самолетен тип, с които става стартиране на двигателя, бутон за изключване на системата старт-стоп, бутон за изключване на парк сензорите, бутон за изключване на системата за стабилност и бутон за избиране на режими на работа Green, Middle и Sport. Въпреки че скоростната кутия е 6-степенна механична. Истински кеф за тези, които обичат да карат ръчка. На разположение на водача има 12 волтов изход, 2 USB-C извода, място за поставяне на чаши, на положението от централната конзола, познатия от другите модели на марката джойстик за управляване на мултимедията, навигацията и аудиосистемата. Бутоните за светлините в салона и за сгъване и разгъване на покрива са традиционно разположени на покрива. Отзад има две места, но тези места определено, както до сега, са детски. Т.е. отзад могат да седнат две дечица с удоволствие. Биха се возили в този открит автомобил. В началото казах, че това е Cooper S. Под предния капак работи 4-цилиндров двулитров Twin Power Turbo двигател, естествено от BMW, 192 конски сили и 280 ньютон-метра максимален въртящ момент, които забележете са налични още при 1250 оборота в минута. Това позволява много рано преминаване на по-високите предавки, оттам пък идва номера с по-нисък разход на гориво и естествено по-ниски емисии на вредни вещества. Скоростта кутия е 6-степенна механична, задвижването става на колелата на предния мост. Ускоряването от 0 до 100 става за 7,2 секунди. А ако изберете режим спорт и сте малко по-пъргавички, може при всички случаи да свалите това ускоряване малко под 7. Автомобилът стои страхотно на пътя. Винаги съм казвал, че мини осигурява първичното усещане за автомобил. Първо, че позицията на водача е много ниска, второ, че волана е много директен, трето, автомобил е с много компактни размери. Това позволява страхотно вписване един след друг в завоите. Максималната скорост е 228 км в час, средният разход на гориво, измерен по европейски стандарти, е 5,5 на 100. Ама не, защото когато управляваш автомобила както нас в режим спорт преди всичко и drive and fun, понякога и със светлите напред, сещате се, че разхода нямаше как да бъде 5,5 на 100.